Така. Нека го видим тоя интернет колко е хубав. Oh, hello there! Oh my god! Fortnite, Farcraft, Minecraft. Hoćem da igram Minecraft i mi puka na piškata. Hoćem da igram Minecraft. Oh! Moli da skoče, vodata je tam, brat, ja? Oh! Vodata! Eee! Sliva. Ovo je na meri zlato. Случвало ви се? Опа. Случвало ли се ви? Пошкам ти. Как така? Мопо, лайди тролинг ми бе. Какво беше това? Те са влезли вече Б, майка ви ще е Б. Те са Б. Do you hear me, путко? They are already disowned, fuck! Всъщност, чуда се дали да направя и на двете. Нещо като... О, не гръмна. Мале. Ей, майко! Некой като дойде, значи това е моят фен. Това ще... Прес, моля ли снимка? Аз съм ретард. Петле. Така че не се притеснявайте, заповядайте винаги за снимка, като ме видите. Добре, айде затвори, стига се обясня, аз стримвам. Моля те. Не стримвам! Дайте го пробвам, това е много добра тактика. Така, затворих и без да кажа нищо, сега трябва да ми се обади. Чакаме. Аре де? Кво ме занимаваш? Стримвам. Стримвам, кво ме занимаваш? Аз съм ретард. Къде е тигъра? Ще плача за него. Тигъра, няма го тигъра. Но той го ерата на тигъра приключи. Моля? Кво ги правят тия битове, бе? Полудявам! Кво ги правят тия битове? Его и някакъв бъкшиш ми се е засилил отзад. Къде се засилил, бе, пич? То е пълно с камиони. Просто си, бе, майна, къде ме изпреварваш така? Къде ти готов, бе? Виж, че готов, къде се намуши между мен и камиона, майна. Бах ти, идиота! Зелени такси, е, виж, че му номера зелени такси, да го видите, той е... Кара като обезумял, майна. Развалям санкциите. Чакай тия канали да не взема да ги отворя на стрим. Мамка му! А, е това е добре. Шмале, то почна Brazers TV, брат. Тя тая може... Мале, Леброна! Леброна, що прича някакъв девелопер от Blizzard, брат? Кво си направил с косата, бе, брат? Леброн легит изглежда като лид квест дизайнера в Blizzard на Лоумайн. Чайте малко, стои че се чеша пъпа, искам да го погледна да вътре да нямам някакъв прахоляк, а не. Брат, пъпа ми мирише мега якто, като го помиришеш, не се ебавам. Оставям чета, набираме, разхождам се тук из тези улици на Бадалона, а така ли е Барселона. И ще задействам един стрим след малко, така че може да влезете и да ме гледате. Let's see if you guys know that country. Name the country. Name the country. Go. Name the country. Sorry, you guys aren't as dumb as I thought you were. Nice. I was gonna say Bulgaria. А всъщност знаете ли кое е много интересно? Кристиан Роналдо има повече плочки, отколкото Меси има голове в първенството. Футбол не гледаш ли? Не, човек. Не мога да гледам футбол. Футбол е бах ти тъпия спорт, заклем се. Баскетболистите са свръх хора, футболистите не са. Баскетбол е доста по-тъп спорт от футбола. Here comes Chris Ball.
Някак си не мога да се съгласим. Само да отбележим, кошът е на 3 метра и 5 сантиметра. Погледнете тавана си. Най-вероятно тавана ви е между 250 и 270 сантиметра висок. Таванът ви е някъде тук. Баскетболистите са свръх хора, футболистите не са. Футболистите са манекенчета. Не, не е моето нещо. Футбол определено не ме впечатлява, не ме грабва. Просто всеки човек харесва различен вид спорт. Да, така е. Няма, какво направи, бе, брат? Защо би спирачки, бе? Гледай го това, бе! Ей! Плевен! Ало! Пиша, излиза и спира на спирачки. Добър ден! А тя жена. Мога да ги разбера тия хора, как им дават книжки. А така, шибан голфаджия. О, гледай, батко, гледай. А така, знаех си, братленце. Е, това е, натисни тая линейка, мама и старт. Не се наквай в колата, не е гот. Аз съм се насирал в бус. Нали, като се смееш, някой път човек се опитва да се хили много, нали. И се опитах да пръдна, докато се смея, братле, при което се насрах. Два пъти съм го правил това нещо. И хубаво, че буса беше празен, да се преобляках отзаде. На Украина мога да си даря само кура, брат, ма няма го мия две седмици. Това мога да им даря само и единствено, дано да им стигне. Между другото, това нещо го правих аз също, като бех в Пазарджик. Преди бех на 13 май нещо такова. И правя челна стойка на стената. Само че, нали, тогава не знаех какво е гипсокартон. И докато правих челна стойка на стената, задника ми влезнава в стената, братле. И направих една дупка с формата на задник. What? Пада ви, виж са нещо. Gwen Dead батенце. Gwen Immune! Gwen Immune! GG бихме. После ще прави лютри. А, не гледам. А, просто много. От базата минах бугрите. Така ли стана? Па, бе, разсея много, брат. Изтри си съм 32 и си ти. Мале, верно е, брат, аз как не се сетих. Добре. НЕ! Абе, това дори не ме пита, бе. По-добре. От мен изтранах да трия в систем 32 и не ме пита дали искам да изтрия. Не можеш да го изтриеш, не мога да го изтриеш. Ама тръгна да трия, разбираш? А, кучи! Кучи! Meanwhile... Брат, котката е на леглото и почна да си гони опашката и си я яде. Гледайте. Макс, я си гони опашката. Е, вижте го какво попада. Гледайте колко е прост. Гледайте, той ще умре, бе, брат. Вижте го какво прави. Май, приключихме курса. Свърши му енергията. Дука ми праща поздрави, благодаря. Маш поздрави от Дук. Това някой шега ли трябва да е или наистина? Благодаря му и на него му пръчи. Поздрави за кого? Дук. Дук. Наш колега стример. Ние вече сме стримали, разбрали. Еми да. Колеги. Готови! Я го пъто. Абе, ей! Ало! Ало, да! Ти като не ме вкарваш компилация, какво ми звъниш, бе? Повече да не си ми звъннал, ясно ли ти е? Добре. Разбрали, бе? Дук ли си, мук ли си, да не си ми звъннал повече? Стига, мисля, даже не знам какво да му кажа, брат, разбираш? А, има ли някакъв, къде беше другия труп? Е, тук някъде.
Ау. Грозно. О! Така, пичо е. Значи, бъдай за всичко, наистина. Ще хост на батока Дафи. Но по-искам нещо да кажа. Мисля си подам компютъра. Да почна пак с тази живот, ще върна баща ми колата, защото не ми е официално дадена. Ще се напивам, ще си повера живота. Просто не ми се занимава си ви вече. И ядосвам се за глупости. В този живот ме познават по друг начин хората. В интернет ме познават по друг начин хората. Така че, искам да знаете, това беше последния стрим от мене. Завинаги. Кажете го на всичките. Просто на всичкото го кажете. Друг, последен хост, последен стрим, последна игра, последно всичко. С Богом, хора. Обичаш ли да викаш от кеф само, ако ме е бъд в газа, не... Та, тя вода. Остана е, как си мой? Толкова ти хитна, сякаш ял си боя. Очите ми светят като на супергерой. Стига ти за тая вечера и си хоим. Кво стана е, как си мой? Виж си фейса, сякаш ял си боя. Колко шота съм изпил, изгубих брой. Стига ти за тая вечера и си хоим. Казвам се Мартин, знаеш, че съм и любим. Пак тупето прозира през тесния и клин. За нея знам, че съм един, действам като кокаин. Пристрастявам я неволно, вече иска да е куин.